Каква възраст си, Кара? 9 години. И от кога започнаха оплакванията? Ме от 3 седмици. От 3 седмици. С какво беше? Че има слабост? Да, слабост. В смисъл не. Беше куцаше с предното кръче. Кръче, което... По повод те заведохме да ги направят снимка. Така. Изписани са лекарства. Да. Зеленустата мида с... Не, това е наше лечение. Като направиха снимката, казаха, че няма нищо и той тогава, като погледна на... Видя, че има увеличение лимфни възли. Лимфни възли, каза да... А къде? Може... В тука при... Мезентериалните и тези тука... При главата. И, да, и прескапуларните. И тогава даде трансил... Трансметила с карсила. Карсила, да. Вие дадохте колко време клиндамицин ли беше? Линкомицин, колко време? 10 дни. За тези 10 дни имаш ли резултат от антибиотика? Изчезнаха докато? Линфостична. А тя нещо да се стабилизира или по-скоро остана по-угнетена? Не е по-угнетена, но пак си остана това, тази слабост. Да. Слабост или умора, не може да го определим. Ами, смисъл в началото да е по... умора, защото върви и ляга на земята. И ясно, върда. Защото когато е парализа би трябвало още в началото да е зле, доколкото когато се уморява бързо, върви и се умори и свърсва цилите и клекне. Коремчето от кога е така подуто? В смисъл, отдавна ли с такъв корем? Да. Много отдавна, още преди една-две години питаха дали не е бременна. Значи това си тенденциозно с така по корем. Да. Направено... Той корема и стана от тази нима бременност, която я правиш. Не е кастирана? Не. Така, не е раждал. Направена е ехокардиография, без някакви аномали, няма асцит, има голямо количество на масна тъкан и доктор Войте също видя някакви лимфни възли, които се притеснява, че в тях може да има някаква казеозна маса или някаква деструкция, по-скоро каза. Така, кръвните изследвания ще ги публикуваме, но сега друго лечение не сме провеждали, само диагностични. Сега ще пуснем допълнително изследване и вече ще го мислим.